Добре да свършва пак. Той пак пи. Нямаше. Имаше. Той изчезна. Къде изчезна? Аз не го знам. Венера, ме. Къде отидаха доматите вчера, дето ги сяхме, ма? Продадохме ми, ма. Не помниш ли? Вчера. Верно, ма. Забрах. Що се бори на кучето къщата, ма? Ама ти се върна пиян вчера. Аз даже не бях вкъщи. Пак си пил сигурно. Верно, ма. Забравях, аз съм виновен. Хасане, внучка ни се жени. Кой се жени? Внучка ни. Вай! Жива и здрава. Аз жива и здрава. Ама тя само на 9 годинка, ма как се взеде тая удата, ма? Добре, аз не знам, Не можа ли да го спреш, ма? Не можах, ма тя ми бяга направо. Какво да прави? Майка и на работа, тя сама вкъщи, как ще я спрем? За всичко са виновни само майките. Майките никой друг. Бащата, ма. Бащата много пие. Трябва да взима пример от мен. Аз не пия. Как ще пиеш, ма? Пак пи тоя. Вижте го направо. Аз не пия алкохол. Бирата не е алкохол. Да, зато и си пиян, бе. Да, той съм пия. Кой е пиян, ме? Ти. Мога със един пръст да те поведа. Давай.